Има два много различни подхода относно свирането на мелодии, гами и скали, както искаш го наречи, тонове с по един тон. Айде от начало, защото стана много объркано. Пум. Има два основни начина за свиране на мелодии, гами и скали, както искаш го наречи, по грифа на китарата. Едната техника е свиране в определена позиция. Тоест, изсвирваш гамата от най-дебелата струна до най-тънката, опитвайки се да седиш в тази позиция. Ако съм на второ практик, в случая случайно, речем гамата Фа диез мажор. И свирих е в една позиция. Това означава да свириш в позиция. Другият начин на свиране на гами е този, който аз използвам и съм го видял доста от джаз, блуз, китаристите, а именно да свириш гамите нагоре по грифа и надолу. По този начин стигаш до много по-голям диапазон от тонове, които можеш да използваш за мелодията си. Ето, показвам. Имам цели 4-5 тона повече. И това дори не е най-добрият случай. Ако говорим за една минорна пентатоника от фа, ето, в една позиция. Нека да изсвирим по грифа. Хоп, къде се намирам? Къде можеше да бъда? Това е много сериозно оръжие, ако искаш бързо да се изкачиш до високите тонове на гамата, скалата, китарата, както искаш отново наречи. Надявам се това да ти е било полезно. Отново вертикален и хоризонтален начин за свиране на мелодия и отношение към мелодията. Наистина, надявам се това да ти е било полезно. Пешо, Дар!